Здравейте, хора! Тук сме в Skyward с батко ми, Ники. И да, нека да отидем да играем. Чудите се защо сме тук, просто там много лагва и да. Така, вече минахме в мап или сървъра. Така аз го наричам. Да, надявам се да ми се паднат. Така, добре, тези са хубави неща. Така, може би батко ми е в този мап. Така да. Ето, перфект. Добре. Сега нека да се облича бронята. Сигурно знаете какво ще правя. Добре. Това ми е любимия мап или сървър, така да го наречем. Да. Докато да събера, така смисъл да направя пътя, ще направя стоп, за да ви е скучно. Така, Бог да ми е на помощ. Добре, спасих се. Останах в 3 сърца и половина. Това няма значение. Добре, че се спасих. Добре, че се спасих. Да, добре, че се спасих. Супер. Добре, нека да тръгнем сега да намерим, т.е. да вземем някакви други неща. Между това няма много блокове, затова по-така ще си намеря блокчета. Да. Тук храна ще ми трябва, защо винаги нещо забравям. Някой ме удари. Да, батко ми. Добре. Нека да продължим нагоре Така, нека да продължим нагоре. Така, добре. Супер, добре, с ето тея. Няма да проверяме много честове, защото може би отгоре има или още не неща и така. Да, добре. След мен батко ми това правя просто такъв път. Да се минава лесно. Добре. Супер. Така, нека да тръгваме нагоре. По-добре е да си намеря няколко диаманти, за да мога да направя меч. Да. Така, добре. Диамант. Добре, нека да видим. Нищо ще да направя. Нека да видим още какво имам. На мен ми трябва храна. Да, ще може да направим какво? Да. Добре, вече може да правим меч. Дори направим меч. Да, добре, супер. Така, дадох меча на батко ми, защото повече се бие от мен, признавам. Да, той отива... Не знам къде отива. Може би някъде да потърси някой да се бие с него. Да, аз тук ще наглеждам кой идва. Там виждам някого, но... мисля, че е само той. Не знам накрая какво ще стане. Когато останем само двамата с батко ми, трябва да направим една борба. Знам кой ще победи, няма смисъл. Да, затова трябва да се хвърля от тази топка. Да. Той не знам къде отива. Така, отиваме. Внимателно да не падна, защото сме на небето и тези прозорци. Изчезвай. Така. То пречи ми, ще падна. За нарочно го прави. Добре. Така. Не искам да падам. Извинявай. Намерихме някого. Да, убихме го. Има ли диаманти? Нека да видим. Или няма диаманти. Добре. Остана само един. Така че не още гъга. Добре. Трябва да намерим някакви диаманти. Трябват ми. Защото трябва да си направя меч. Да. Това няма смисъл. Добре, какво правя? Добре. Така. Да, супер. Добре, супер. Така, трябва ми само още един диамант. И тогава всичко ще е наред. Добре.
Тук ако падна, ще стане много красиво нещо. И да. Ако ни бутат, става страшно. Ами, да, оставам тъй, защо винаги се страхувам от височина, когато съм в Майнкрафт. Дори и в реалния живот. Така. Ами, бате, по-добре да ти кажа, не тръгвай с тези стъкла, защото може много бързо да паднеш и нека да ти направя един път. Само аз да не падна. Колкото вече имам. Боже. О, добре. Бати, извинявай. Не! Не! Това е. Откачено е, човече. Не, сериозно. Не, чакай. Ще тръгна. Не дей. Аз ще тръгна. О, shit! Боже! Добре. Това беше брутално. Добре, това беше... Добре, ще тръгвам нагоре. Вау. О, добре. Имам храна. Какво? Умрях ли? Кога се случи? Чакай. Как? Да. И кой остана? Не мога да разбера дали уби онзи тапак. Не знам. Чакай, ще проверя дали има още хора или... Какво става? Или няма. Ами... Да, то така бавно става. Да се вижда дали има някои хора. Не виждам никъде. Не. Ами, май трябва да изляза тогава. Да, супер. Да. Не знам. Хора, надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. Абонирайте се за моя канал, ако още не сте го направили, и до скоро.